Здравейте на всички, аз съм Дядо Би. Днес ще ви покажа дълго очакваното балканче, освежено, в перфектно в кавички състояние. Ето виждате го пред вас, това е вторият звер, градския, дед му викам. Не селския, да не го бъркате. За селския също има клипове, мое ги гледате. Значи, това съм го снимал един път, как го карам. Беше в лошо състояние, ама сега го виждате прибойдисано, направени доста работи по него, които сега ще ви обясним. Значи, първо, като го взехме, изобщо не беше в този вид. Калниците двата ги нямаха. Капаците ги нямаше, тези белите тук. Фара също беше. Да, фара го нямаше, който да, само маската беше. Крана беше изключително запушен. Каплата беше крива и гумата беше спукана и изтрита до несвяз. Пружините на предните амортисьори лопаха и тук едната особено е, тоя лопаше е така и цялата капла плюс беше крива и тя е така, лопаш не може да се кара, имаш чувство, че ще падне. И карба беше заминал, нещо не пускаше гори, очистихме го, коли не го правихме, просто беше за буклука. И взимахме от едно, което го обима части, донора от него. Сложихме тая капла и гума, която е перфектна, даже и хрома е нормален, ето можете да я видите с гумата. Я сложихме, тя е перфектна, махнахме старата, сложихме двете пружини от старата вилка. И луфта изобщо спря и сега няма абсолютно никакъв луфт, като ново е. Нито дърпа предницата, нито лопа, нищо, поемат си амортисьорите, всичко. Двете пружини сме сменили и каплата. Сложихме си също тоя предния калник от донора. Боядисахме го, разбира се. И ключето тук беше чупено, контактното фарче си сложихме. Боядисахме резервара и тук беше много хлътнал, беше удрен. Го изправихме с кит. Карбуратор му сложих цял. Поплават си вътре, всичко е изчистено. Аз съм ги слагал. Единия даде се беше напълнен с гориво, беше пробит и беше тръгна да прилива. Сменихме го всичко, шибри, мибри, настроение, пали от първия път, може да се каже студен, даже като цял ден не си го палил, даже и два дена, ето сега два дена не го бяхме палили. Да, ще ви го изчакайте до края на клипа, където ето на това шосе в града сме, тук не по села или циркови. Ето сега ще ви го покажем. Как работи, как го карам на трета по асфалта тук, добро шосе и как пали от първия път. Виждате аз пока тук, сега след автомивка михме го, защото доста беше прашасал. Също седалката му беше скъсана, сме взели, сложили този кожух, кожен багажник сложихме, защото беше един самоделен с карите. Задния калник нямаш, го сложихме с фарче, с всичко също е пребоядисан, както виждате. Каплата е добре, задната също сложи това предпазито, имаш, просто го пребоядисахме, двигателя сме го чистили, не сме го цепили, жила всичко, съединител бяха перфектни, просто трябваше да се разработи, защото е седяло 10 години без да ползва в някаква плевня. Плочката тук, която виждате на скоростите, сега ще ви атакувам. Старата ни беше заварена, но беше толкова износена, че това кученцето, дето захапва тая голямата, просто не можеше да зацепи плочката и просто не можеш да включи, много трудно включваш, не можеш да изключва. Просто взех от донора старата плочката, завих се тук с гайката и всичко стана като по масло. Първа, втора, трета си лизат, не изключват. Сега ще ви го продемонстрирам, никакъв проблем. Сменили сме маслото в двигателя. Кранчето сме сменили, защото беше запушено и течеше старото. Това мозък, ябълката тук е перфектно, не съм е сменил на скорости. Включват се, казвам, без проблем. Първа, втора, трета ни изключват. Ще ви го гам. Бряжа е перфектен, сцеплението. Гъста държи обороти, което сега ще видите, както казвам. Ето да ви го... Малко хрома, разбира се, е заминал, защото не е пазен, но и той след време може би ще го оправим с някакви или части, или нещо ще измислим. За сега до тук сме стигнали. Ето да го разгледате. Тук на резервара сме спазили линиите, боя да е по-красиво като оригинално. Ето, виждате, видисани маски, всичко.
оригинал сме се старали да е всичко с предпазители, аспуси, двигатели. Ето плашката дрените, която сменяхме за скорост, защото беше проблеми. Та е заварена, тя най-малко проблеми ни правят, колкото и да звучи така гадно, ама това е за балканчи, не заварени са буклук, много малко издържат, даже и не са много за крайшите скорости говорим. Ето, центровано е всичко, откакто го взехме, просто добре излезе. Ето, по-отдалече. Така, да го разгледате. Балканч 50. Така, предница. Амортисьорите, задните са перфектни, бих казал. Ето го двигателчето, оригинално 50 кубикова, 3,3 коня. За степенките, ето виждате го. Господ Бога да е добика. Нормално, не перфектно, не мога да кажа, че е реставрирано точно, но като затова дете имахме, според нас е добре. Ето го. Балканч Power, има много Power в него. Двигател има изключително добра компресия, бих казал, няма никой износва, няма е правен скоро или не скоро, някога, ама не ушушкам. Оставили са тая задача за нас. Ето го. Виждате го. Сега ще ви покажем как го палим на шосето и тръгваме. Ето сега. Пуснато. Пуснато е, айде. Ето сега ще ви момента, в който дойде, да го запалим. Просто някакъв така, да не е топло, да го барна. Ето. Барам го, ето така хубаво. Ето да покажем. Ето, че да не лъжим. Аз пуха хубаво. Аз пуха, ето тук. Ето, няма измама, драги дами и господа. Ето, сега го палим без да даваме газ, без нищо. Сваляме го от ступенката, защото сега го палим. И... Ето, включваме го от тук, защото просто не сме направили проводката както трябва, просто откачено всичко десята и го взехме и не сме стигнали до там. Спираме си бензина, виждате, никакъв проблем, сега сигурно към 50 съм дигнал, бях го опънал доста на трета, разбира се. Почнах от първа, втора, трета, завих пак от първа, втора, трета, изключих се тук, го спрях, 50 съм дигнал толкова в път, добре беше. Виждате го, звяра се пали, върви, някой да ми казва, то ни пали от първия път, то ни върви, цирко и лабал. Той ето, виждате го, работи, не е само външен вид да кажете, пък то да е някакъв дармон селски. Ко друго? Да, виждате каква компресия има. Бумка си, може би сте я чули, може и да не сте, защото микрофона малко шибан. Ето, това мога да кажа за балканчето. Ако искате още клипове,
Знаете какво да правите. Много лайкови, абонати, царвули, марвули, коментари пишете, ще отговарям на всички. Нещо да ви помагам, ако се чуете каква е боята най-обикновена от спрей, най-ефтината дармонска, от автомивката поне ни падне, от бензин ни падна, тъй че може се каже обикновен кит, обикновен грунт, всичко обикновено. Абе отпредня боя, ама. Да, общо взетото е, но в сравнение с студия 2 бих казал, че се получи комплектно и много добре. Също техническото му състояние бих казал, че е добре, защото всичко си влиза, върви, пали, работи, какво друго мога да искаш от него. Студено ви показа всичко. Как го карам, кой друго ако искате пишете, ма не знам кой друго мога да искате. Ама как така и тето град се караше, нито съм го карал дворови, нито на други места. Той мога да се каже. Ако ви е харесал клипът, натиснете лайк, се абонирайте, така че чао-чао и до нови срещи, балканчета!